Здравейте, уважаеми зрители! Отново сме заедно в предаването на Агорията. Да си пожелаем днес един хубав разговор по тема, която сме вече поставяли и сега е време да направим някакви изводи. Затова формулирах един такъв въпрос. Защо в декомунизацията е спасението на нацията? Знаете, че говорихме няколко теми за това какво представлява така наречената декомунизация, защо тя не върви у нас, кои са причините. Опитахме се да осмислим тия неща, колкото се може по-цялостно. Доколко ни се е удало е отделна работа, но поне имахме такова намерение. Сега ни се налага обаче да не се отказваме прибързано. Сигурно мнозина от вас си казаха, нали, стига вече, да е умръзнани. Все една и съща тема, общо взето за декомунизацията. Казахме, че тя е равностойна по естеството си на така наречената демократизация на обществото. Колкото повече се демократизираме, ние същевременно фактически се и декомунизираме. Демократизирането е съответства на демократизирането. А това означава всъщност и толкова повече нашето общество се очовечава. Защото автентичното човешко съществуване е неотделимо от свободата. Така, оказва се, ние вече говорихме за това, че комунизмът е така върл враг на свободата на личността, на отделната индивидуална личност, на личностното своеобразие. Това, че хората имат суверенното право да бъдат различни, това много не се харесва на тия, които са така дълбоко пристрастени към комунизма. И това ги дразни, ако някаква личност е различна. Ние тия неща вече, мисля, че ги говорихме, те са спорни, нали, налага се да се дискутира повече по тях. Цялата работа е в тия дискусии да настъпи една промяна в съзнанията, да почнем да виждаме нещата по друг начин, да разбираме така верния смисъл на нещата, които са иначе съдбовно важни. Не бива да отбягваме истински важните въпроси, които ни се струват, нали, досадни или трудни, или пък вече изтъркани и така нататък. Я да чуем първия зрител. Добър ден! Ало? Ало? Да, заповядайте. Чета темата и ако нямате нищо против, нека да я насочим не в декомунизацията, а в департизацията. Защото много така от това, че декомунизираме нещо, ние го партизираме. Как да кажа? Политизираме. Правим го подобно на това, което сме го виждали. Затова, ако вижте, сменете темата, защото като гледахме предишния репортаж, който като че ли е потвърждение на това вашето, не съвпада. Да, темата не съвпада с темата, обаче дайте да сменим и да кажем и да видим сегашните и миналите, прилича ли си по нещо. Защото вие виждате как едно ядро в Пловдив, културна столица, бива принудено да отстъпи на тези, които мислят, че без тях няма да изгрее слънцето. Затова темата, ако нямате така нищо против, да я сменим малко с департизацията. Да. Защото има държави, които не чинят толкова партийното членство, колкото това, което имат хората в главата. Благодаря. Да. Разбирам. Вижте, нищо ни пречи такава тема да поставим за департизиране, макар че в някакъв смисъл, нали, нещата са пък свързани, защото партиите са така неизбежни, те необходимо съществуват в едно демократично общество. Това са отделните части на обществото, ние не можем да бъдем еднакви. И по тая причина, нали, политическия живот в условията на демокрация е неотделим от партиите, така че в някакъв смисъл трябва да се доосмисли така нареченото департизиране. Аз го разбирам, господина, че у нас се е стигнало до някаква крайност. Не се вълнуваме от това, що за личност е този или онзи човек, какви качества има, колко така е способен и умее да допринесе за
развитието на обществото, а истински важното е да бъде представител на управляващата партия и партията съответно си слага свои хора, доверени, изпълнителни, без да се вълнува от техните личностни качества. Но това е така един малък аспект от този по-важен базов въпрос за декомунизацията. Защото когато един човек го ценим не като личност, като индивидуалност, а казваме ти от коя партия си, и ако е от една по-голяма, по-така влиятелна партия, толкова повече нараства тежестта на този човек, това е пак един дефект, свързан с комунизма. Знаете, тогава пък всички бяха, имаше една партия, всички бяха, нали, огромната част от хората бяхме безпартийни. И бяхме така една безлика маса. Оня, който се докопваше до положение в съответната единствена партия, в единствената управляваща партия, минаваше и ставаше елит на нацията. Съответно, това беше свързано с бългини. Същото го имаме и днес. Същото го имаме днес, само че партиите са повечко. Обаче тия, дето имат така решаваща роля в политическия живот, пак са няколко и общо взето ситуацията не е много изменена. Има за какво да се мисли в тази посока. Така, аз формулирах този въпрос, защо декомунизацията е спасението на нацията, като използвах една мисъл на Стефан Цанев. Той пък на времето беше писал, нали, едно така изречение ми се е забило главата, в унификацията е спасението на нацията. В условията на комунизъм унификация е да се уеднаквяват хората, да стават еднакви, различията да се нивелират, да се премахват колкото се може повече. Това всъщност означава обезличаване. Тогава такъв е бил лозунга. Значи в днешно време, не в унификацията, а напротив, в разнообразието, в индивидуализацията е верния път. Тоест да се осигурят условия, простор за разгръщане на личностните качества на индивидите, на техните таланти, на тяхното своеобразие. Това пък означава, че богатството, личностния потенциал в обществото ще става все по голям и това е залог вече за просперитета на едно общество. А какво обаче за тази формула стои? Индивидуализиране, индивидуализация, т.е. личностите да им се осигуряват, казахме, всички възможни условия за разгръщане на техното своеобразие, на техните уникални таланти, способности, дарби. Разбира се, цялата работа е да се смени така оптиката, позицията. Индивидът не бива да се разбира като социално същество единствено. Ние имаме социална природа, не човека е политическо животно, още Аристотел е говорил за това същество, живо същество, което се занимава с политика. Обществената същност на човека е нещо, което е важно, но не бива да взема надмощие, да има абсолютен приоритет. И за сметка на това индивидуалното, личностното да бъде нивелирано или да бъде ликвидирано в крайна сметка. Тъй, че виждате в областта на теорията, ако се устремим, нещата също се нуждаят от най-внимателно осмислене, дискутиране, а пък особено много, особено важно е в сферата на всекидневния живот, на тия неща, тия отношения, в които ние встъпваме. И много често, нали, сме, казахме, роби или подвластни сме на някакви отживели времето си представи. Някакви догми, които така по един незабележим начин ни влияят и така да се каже, ръководят нашето поведение. Ето до господина посочи един такъв признак, партийния признак, към коя партия си и колко струваш като личност, зависи от това
какви връзки имаш в съответната партия. Сега, преди да продължим по темата, искам кратка разходка в блога да направим, в моя блог. Ще помоля. Да, ето тук виждате пловдивския митрополит Николай. Сега, в заглавието е експресно проучване по важен въпрос, свързан с тъй бурната активност на владиката Николай Пловдивско-Московски в обслужването на руските имперски интереси. Вие знаете, че владиката, нали, той да оставим това, че е русофил и прочее, и че е учил в Москва, и че така е доверен човек на руснаците. Това е общо взето за нашите владици е много характерно, всички са такива. Това не е негова особеност. Обаче тия дни той се изяви и в медиите вероятно се е доста пошумял. Аз в интернет повече забелязах. Нали, държа една патриотична реч против Европейския съюз за нещо, което е много така, много се спекулира с него, относно продажбата на земи на чужденци, да се либерализира. Европейския съюз щял да ни натиска, да ни наказва, глобява, ако не либерализираме още повече режима. И господин, т.е. негово преосвещенство, ли как да го наречеме, Николай се е много загрижил, но мен обаче ми се струва, че той си позволи да спекулира тук. Мракобесни сили нарича всичко свързано с Европейския съюз. Това е една крайност негова. Той фактически, макар че е духовно лице, в случая участва в така пропагандната война срещу България много активно. Тази антиевропейска реч е така един факт, само един от многото други факти в тази посока. Владиците, духовните лица не бива да се месят в политиката. Това не е тяхна работа, те съвсем друга работа имат. Но ето сега за какво проучване става. Уважаеми зрители, вие сигурно сте наблюдавали, като отидете в някоя пловдивска църква, забелязвате непременно, няма как да не обърнете внимание, има два пилона, на които се веят две знамена. Едното е българското знаме, а другото е така светличко синьо. Някой може да каже, сигурно е европейското, обаче не е чак толкова синьо, както европейското. Ако проявите по-голям интерес, ще откриете, че това е знамето на владиката. Владиката, владишко знаме или митрополитско, не е на православната църква, а на самия владика. Аз имам така тази информация, че това е владишкото знаме. Той, вероятно, владиката се възприема като нещо, като феодален владетел на тази църковна област и затова си е сложил своя владишки стандарт. Сега, аз обаче се впечатлих от това нещо и се замислих малко. Имам чувството, че е сложено това знаме, владишко, защото на владиката, вероятно, е много неприятно до българското знаме в църквите да се вее знамето на Европейския съюз. Той, вероятно, не може да понесе такова нещо и затова е изобретил този начин да се махне знамето на Европейския съюз. Да, обаче на мен ми се струва това не е много правомерно. Сега аз не съм наясно дали вероятно може да има пък компетентни хора. Заповядайте, ако знаете как стои случая. Може би свещеници слушат в момента предаването. Да ме информират. Аз съм затруднен. И силно съм смутен. Ако владиката е наредил да се махне европейското знаме и да се сложи неговото знаме там, смятам, че това е неправомерно, това е и произвол. Да не говорим, че нали, по-нататък, може би пък на владиката съкровено в сърцето му се иска, вместо европейското знаме, там да се вее един ден руското знаме, да речеме. Нищо чудно и това да се случи, нали, владиката по убежденията му е горещ привърженик на Русия и за него така ще бъде много драго да види там руското знаме. Но нека да проучим този въпрос. Аз помолих хора от интернет да съобщат, примерно в София, Сливен, ето в Русе, Варна, в църквите, дали се вее навсякъде българското и владишко някакво знаме или пък на някои места се вее, да речем, европейското, ако има два пилона. Втория пилон не бива да бъде празен. Може пък българската православна църква като цяло да е решила да се слага, нали, църковен флаг. В
вместо европейския, тогава работата май става още по-дебела. Нашата църква не признава международните съюзи и договори на България и нещата стават така още по-интересни за дискутиране. Нищо чудно да се наложи, уважаеми зрители, ако сме добри така граждани, ако се проявява тук някакъв произвол, да отправим един сигнал до прокуратурата, да се види има ли право владиката да решава сам тия въпроси, свързани с държавния строй един вид на България. Така, ще помоля още един път да покажем. Една снимка тук има двама пияници. Сега заглавието е принципната разлика между руския и българския алкохолик. Тук на пейката спът двама руски пияници. Господин Иво Енджев, известен, нали, журналист, блогър, така написа интересна статия по този въпрос. Аз се представих в блога си. Той казва така, че руският пияница пиел, за да забрави всичко, за да избяга от ужасната действителност, в която живее, а българският не пие, за да се напие така, че да падне, нали, и да се откъсне от съществуващия свят, а българският пиел за забава, значи ние сме по-различни в това отношение. Хубава тема за осмисляне. Макар, че и у нас много се пие, в Русия, нали, са доста по-напреднали в това отношение, макар, че не са водачи по консумация на алкохол. Цялата работа е там, че държавата в руски условия се бори по крайно така неподходящи начини. Примерно, опитват се да забранят. Ето сега ще ли да забранят продажба на алкохол в съботните и неделни дни. Това няма да реши въпрос. Още едно, може би последно включване. Нали. Ето вижте, уважаеми зрители, заглавие. И тук има една така от стара България, волжска България, също снимка, но заглавието «Дали древният обичай на истинските българи да убиват уния, които се отличават с хубост, ум и способности, не го спазваме стриктно и до ден днешен». Оказва се, аз това не го знаех, за мен беше много интересно да го прочита. Това го намерих в един от томовете с стихосбирките на поета Кирил Христов. Те са издадени през 60-те години. И там пише така, това е мото, изведено е като мото. Когато българите видят, че сред тях някой се отличава с хубост, ум и способности, то те казват, такъв човек трябва да служи на Бога. След това го хващат, обесват го и го оставят да виси на слънцето, докато изсъхне. Това е извадка от пътепис на багдадски мисионер, дошъл да проповядва исляма през 6 век в Волжска България. Не знам, вие знаели ли сте до този момент такъв един обичай. Всички, които са по-даровити в някакво отношение, нали, и се отличават да бъдат убивани и да им се помогне по този начин да се върнат при боговете. Така са правили древните българи, не правим ли ние същото и до ден днешен. Тоест, ценим ли способните хора. Така, достатъчно от блога. Там има още доста статии, но да не се отклоняваме сега от темата. Така, уважаеми зрители, ще ви дам един пример. Аз призовах. Заповядайте и вие сега във връзка с всичко казано до тук. Нека да не бъдем, нали, толкова педанти, да бъдем точно, нали, по темата. Предполага се широта. Аз ще ви дам един малък пример, взето съвсем от всекидневния живот. Аз ходя всяка събота и неделя при възрастната си майка да се грижа за нея. Между другото, в момента, не знам, други хора в Пловдив, сигурно това е важен и за тях въпрос. Инвалидизираните хора, твърди се, че в цяла България било станало това, имаха асистенти, които им помагаха по европейска програма. Да, обаче свършил срока за действие на този договор или на този проект и в момента всички инвалиди бяха лишени от така помощ, нали, да имат асистенти, който много се нуждае от асистент, му се налага да отделя от пенсията, за да плаща на
асистента си, един вид по много по-кратко време ще се наложи, защото пък в противен случай ще му се наложи да си даде цялата пенсия. Тези хора нямат високи пенсии. Та ето моята майка сега си плаща и аз, доколкото мога, макар че съм безработен в момента, и помагам да плащаме за асистент през седмицата, а в съботния и неделния ден отивам аз, за да й помагам. И вижте сега каква е една случка малка, нали, много подобни случки може, но цялата работа е да опитаме да ги осмислим, да вникнем малко по-дълбоко в смисъла. Ние често не се затрудняваме с вникване в така и да вникване в смисъла, добиране до истинския, автентичния смисъл, задоволяваме се с по-повърхностни обяснения. Сега много ми е интересно как ще ви прозвучи този пример. Имаме една съседка в квартала, там в махалата, възрастна жена от София, която, нали, в бащината си къща, живее, пази къщата, грижи се доколкото може, над 80 години е, самотна, и тя много често идва у нас. Ние, когато нещо сготвим, я каним, за да я почерпим и така нататък, имаме съвсем човешки отношения. Между другото, тази жена е от такъв род, от стар комунистически род. Нейният баща на времето беше, нали, виден комунист. След 9 септември е бил веднага комендант, кмет, нали, политзатворник, концлагерист е бил и така нататък, видна личност. Много авторитетен в уния години. Да, обаче, ето, той е вече починал, сега неговата дъщеря живее сама и ние, макар че нас, пък моя род, ги определяха на времето като, знаете, които не са комунисти, ги определяха като фашисти. Моя дядо е бил горски стражар преди 9 септември и това му така стоеше в биографията един вид, че е бил към стария режим. Както и да е. Но ето вижте, времената са се променили. Та идва тази жена много често при нас. Ние като я почерпим, тя се е почувствала задължена и да се отплати с същото. Сега дойде в един момент и каза, че е приготвила едно ястие да ни почерпи, донесе. Ние обаче също си бяхме, нали, приготвили храна за съответното ястие и ние. Да, обаче тя дойде и ние няма как, от любезност трябваше да оставим нашето ястие, но и да консумираме нейното, това, което тя ни донесе. Да, обаче стана така, знаете, бяха горещини и ужасни и възникна опасност нашата храна да се развали. Ние вечерта нещичко така хапнахме, обаче не бяхме сготвили повече, не можахме. Когато я помолихме ние пък да й дадеме от тази храна, тя каза, че не обича това, което бяхме сготвили. Именно прясно зеле. Не обичала да яде, обичала само кисело, както и да е. И на другия ден, вижте сега историята продължава, на другия ден на обед, ние вече сме си спокойни, имаме какво да обядваме. Да, обаче тази същата жена дойде, без да ни е питала. Е така, решила още веднъж да ни се отблагодари, донесе яйца, картофено пюре и така нататък. И ни каза, че предлага да сготвим това пак от нея. Разбира се, не е любезно, нали, не е човешко да кажем, да, ама ние си имаме храна подготвена, тя може да се развали. И ние се принудихме. Така, тя обаче не осъзна. Тя много добре знаеше, че ние вече за обед си имаме храна. Но не прецени това и виждате ли как стана така. Ето сега моето тълкуване. Тя се намеси по-грубо в нашия живот и ни се опита да решава вместо нас какво да обядваме и така нататък, без да се съобрази с нашата собствена ситуация, това, че ние вече сме се подготвили и така нататък. Когато някой друг се опитва да ръководи живота на други хора, да им се меси в живота, да ги направлява, пък макар и дори по много така благородни подбуди, да помогне, нали, да покаже, нали, щедрост и прочее, тогава аз смятам, че влиза в действие този стереотип и менталитет. Не се съобразява с свободата на другия. И знаете ли какво стана? Ние и на този обед не можахме да си
изконсумираме храната. Тя беше в мазето на хлад, обаче аз се оплаших да не се развали, а пък бяхме сложили малко месо. Бързо я прибрахме в хладилника. На другия ден обаче тя наистина вече беше се развалила и се наложи да я хвърлим. Та, котките, разбира се, тази същата бабичка е много така привързана към котките. Та, те се облагодетелстваха. Но ето виждате един малък пример ви давам, в който ние без да си даваме сметка, несъзнателно понякога си позволяваме да се месим в работите, в живота на другия човек, да упражняваме контрол, да решаваме вместо него какво примерно той да облича, какво да се храни и така нататък. Тия намеси, когато даже ние не успяваме да усетим, да почувстваме унизителния момент в тия ситуации, пренебрегваме това или сме станали безчувствени, не усещаме, че този човек се чувства некомфортно, когато някой друг решава вместо него. Обидно му става. Ние не го щадим по този пункт. Вие, уважаеми зрители, забелязвали ли сте такива? Или пък дайте заедно да други примери да дадем, нали, да ги осмисляме, да ги тълкуваме. Тогава, сега, има един обаче друг момент. Вижте какъв е нюанс. Ако пък видиш другия човек в затруднено положение, нали, човечността изисква ти да му помогнеш. Но трябва да го направиш така, толкова деликатно, че този човек да не се почувства пренебрегнат, обиден или подценен и да почувства известно унижение. Трябва, значи, хем да не бъдем изцяло безразлични към другия, хем да не му се месим. Има, значи, една такава мярка, малки нюанси, които могат да доведат до опорочаване на цялата работа. Нормално е, нали, другия човек винаги да го питаме какво той мисли, как той предпочита. Ето, примерно, тази бабичка, ако ни беше казала, беше ни предупредила, да бяхме направили малък дебат, нали, малка дискусия. Тогава щехме да решиме въпроса, но тя изобщо не се съобрази с нас. Това е, разбира се, манталитет. Аз не искам да кажа, че тази жена е лоша или прочее, но тя е живяла в други времена. Така се е постъпвало тогава и ето виждате, не съзнава какво си позволява да прави. Сега, ние, разбира се, с моята майка дискутирахме там случая. Майка ми така успя с моя помощ да осмисли, защото и тя много често, примерно на мен специално, какво съм облякал, как съм се облякал, каква ми е прическата и прочее, постоянно ми дава съвети. И то с майчина така загриженост, на моменти и на мен не ми е приятно. А вие, уважаеми зрители, замисляте ли се, примерно, как се отнасяте към своите деца или внуци? Не ви ли се случва и вие прекомерно да се месите в техния живот? Да им давате съвети и да изисквате подчинение. Вие как смятате? Това допустимо ли е? Не се ли налага по всеки въпрос другия човек, нали, за да не бъде обиден, да не се почувства унижен, да го попитаме как той мисли и заедно да решаваме съответно и все пак решението той трябва да го вземе, крайното решение, след като се отнася до него самия. И за това как се облича, и за поведението му, за това какви приятели има, как си му преминава ежедневието. Нали? От една страна наистина не е хубаво да сме абсолютно безразлични към това какво правят нашите деца, нашите внуци. Би трябвало да проявяваме известен интерес, но тук си има известна мярка и има така нюанси, които трябва да се съобразяваме. Да не се стигне до една така по-груба инвазия, нахлуване в личното пространство, когато, нали, може, понеже сме близки, нали, другия човек да не реагира грубо, обаче все пак да се почувства травмиран. Тия неща имат значение.
Ние обаче сме свикнали да ги пренебрегваме. И учителите много често постоянно, нали, издават заповеди, съвети, безпрекословни, изискващи подчинение, изискващи изпълнение. Не бива така. Нали, ние вече сме говорили, че трябва да се смени подхода и там. Всяко нещо да се подлага на дискутиране, на дебат. Дискусиите, диалозите, това е най-естествен начин на човешки отношения за вземане на решения, когато касаят някакви общи въпроси. А когато пък обсъждаме по-лични въпроси, разбира се, суверенното право на отделния индивид е сам да решава. Ние със своите съвети не бива да му натрапваме зададени предварително решения, защото тогава, нали, това е пренебрегване на неговата свобода, това е обидно. Да, обаче ние, знаете, сме свикнали да допускаме тази грешка. Така сме, нали, не си даваме труда по-внимателно да вникнем. Аз ето апелирам към това, за всяко нещо да се мисли повече и да има тази така... Това е нещо като правило, основно правило на междуличностните отношения. Другата личност има суверенитет, има безусловно право и на уважение, и на самостоятелно вземане на решения. И ние по никакъв начин не бива да изземваме тези права, нейни права, да ги ликвидираме и да си позволяваме сами да натрапваме съответните решения. Така, защо в декомунизацията е спасението на нацията? Уважаеми зрители, аз вече ви казах и в първия път, когато спомням си, когато поставих този въпрос, нали, ние като чуеме подобна тема, казваме до кога ще се говори, каква е тази декомунизация, не стана ли това нещо. Оказва се, че не е станало и че нещата са се променяли само външно, а по същество, по-дълбоко, са си останали същите. Психологията ни, менталитета ни, нали, ситуацията в душите е същата. Ние не сме се променили. Налага се сега, след като мина толкова време и вече пък израснаха нови хора. Нали, това са 28 години. Аз смятам, че е предостатъчно това време, но по много причини този менталитет си продължава и се възпроизвежда. Той се възприема и от по-младите. И те не са толкова чувствителни ли, към личностния суверенитет, свободата на другия, към правото му сам той да решава, да не се месиш, нали, да не подлагаш, примерно, уния, които са по-различни на така, остракизъм или на принуда някаква, да се опитваш да ги правиш като теб, да мислят като теб, да живеят като теб. Тези неща, нали, защото когато ето виждате ли, това е унификация, когато някой почне да казва разумно, правилно е така и без да те пита ти как мислиш, казва дължен си да правиш така. Това нещо и в предишните векове е било разпространено. Нали, знаете, по-възрастните са имали един авторитет, така традицията, имали са власт над по-младите. Умели са, нали, сега, те не са го правили толкова деликатно, казваме, тогава времената са били такива. По-младите трябвало да бъдат послушни, да изпълняват и то е било възприемано, че е за тяхно добро. Да, обаче, ето, нараства съзнанието на младите за свобода. Те не са толкова послушни, не са така изпълнителни. Много хора са силно смутени, че младите са вироглави, не слушат и прочие. Това, между другото, е хубаво, това не е лошо. Ако бяха много послушни, според мен тогава щеше да е страшно. Добър ден! Заповядайте! Добър ден! Преди малко пуснах телевизора и ви слушам, нали? Да. И дадахте един пример с ваша съседка, да. Възрастна жена,
която е живяла, нали, с други, нали, с друго възпитание. И тя се намесва фактически в живота на, във вашия живот, нали, да, да, във вашето семейство. Аналогически може да кажем и че може да се намеси и при други хора. Сега в момента, като ви слушам и искам да ви попитам и да ми отговорите, знам, че ще ми отговорите по един много деликатен начин. Ами сега, като проповядвате от екрана за тая декомунизация, вие също не се ли намествате в съзнанието, в живота на хората, в индивидуалния живот на хората, независимо от тяхните възгледи и така нататък? Аз нямам, нали, някакви такива комунистически или каквито да е било възгледи. Дори да има човек, дори да има, вие никога не можете да изкорените тяхната идеология, тяхното виждане, както и аз не мога да изкорена вашето. Независимо от това, че вие сте живяли, нали, преди 89-та година, и така, че и също мога да кажа, че вие се намесвате от екрана съвсем, съвсем нахално, извинявам се за израза, в съзнанието и на хората, и продължавате да говорите все за комунизъм, все за комунизъм, все за комунизъм. Ме говорите за нещо по-съществено, нещо по-хубаво, така че хората да могат да, нали, да се отърват от това бреме. Напротив, вие точно обратното правите. Още повече насаждате тази идеология и освен това, чрез вашето предаване, вие така правите, че разединявате нацията. Извинявайте, но това е моето виждане и аз ви го казвам едно към едно. Да. Благодаря. Така. Госпожо, много съм ви така признателен, че казахте тия неща. Много хубаво така прозвучаха. Логично е това. Ето аз имам свои убеждения. Аз съм привърженик на декомунизацията. Смятам, че този процес е съдбовно необходим за нашата нация. Така съм го и формулирал в заглавието. Че ние, ако не направим нужното, зависещото от нас, да променим себе си най-напред, съзнанието си, начина на мислене, менталитета си, ние много ще страдаме. Сега, вижте, аз на никой обаче не натрапвам моите виждания. Аз, виждате, непрекъснато ви призовавам към дебат. Дайте да помислим. Аз така мисля. С удоволствие ще изслушам някой, който мисли по друг начин. Примерно смята, че напротив, не декомунизация трябва да правим в нашето общество, а да продължаваме още повече да се комунизираме. Някой, ако мисли противоположно на мен, нали, алтернативно, примерно да смята, че спасението на нацията е в комунизацията. Аз смятам, че е в декомунизацията. Еми нека такъв един мой идеен противник да изложи своите концепции, ще го изслушаме него, след това пък аз ще се включа и други хора ще се включат. В дебата е верният път. Аз не мога на никой да натрапя собствените си убеждения, но аз това, което вярвам, имам пълното право да го заявя публично и открито. Да кажа, ето така мисля, всички уния, които не са съгласни с мен, ще бъдат също така изслушани. В сблъсъка на разбирания, на концепции, нали, на ценности, защото за всичко това стоят някакви ценности, постепенно ще започне да се проявява истината, контурите на истината ще почнат да се забелязват и от това печелим всички ние. Защото никой не може, уважаема госпожо, да има претенцията, че е носител на истината, че знае цялата истина. Всички ние сме грешни, нали? Всеки си има своите недостатъци, кусури, заблуди и прочее. Аз нямам претенция, нали, че съм носител на истината. Но аз съм философ, мислил съм повече по тия въпроси. Смятам, че съм така осъзнал някои важни истини, според мен. Тези мои истини се нуждаят от проверка, от обсъждане. Възможно е, нали, да се внесат някакви корекции. Аз съм убеден, че по, в
в едни такива разговори ще имаме полза всички ние, в едни такива дискусии. Всички взаимно си се подпомагаме и се обогатяваме. Така че за никакво натрапване в условия на плурализъм, нали, не може да става дума, да се натрапват някакви идеи или ценности. Тия неща, идеите, ценностите, трябва да се възприемат по един свободен, непринуден начин. Всеки има пълното право да решава какво да мисли. Но когато видиш, че някой човек разсъждава различно от теб, но много убедително, казва някои неща, които звучат достоверно или правдоподобно, слушай се в него, няма да загубиш от това. Напротив, може много да спечелиш, да се освободиш от някакви свои заблуди, от неверни представи. Защото ако не разговаряме, уважаема госпожо, всеки ако си стои със своите убеждения, ние точно тогава ще бъдем много не единно общество. Ще се разцепваме, нали, няма как да се разбираме тогава. Другия човек започва, нали, да те възприема много враждебно заради това, че мислиш различно и вместо да разговаря с теб, те обявява за враг. И в един момент почва да те мрази и заявяват, този е враг, той трябва да бъде убит. Ние вървяхме десетки години по този път, знаете как ги прочистваха враговете, избиваха ги, в концлагери ги затваряха, опитваха се по насилствен начин да ги превъзпитава. Не е начинът. Ало, заповядайте. Извинявайте, че втори път си обаждам. Кажете, да. Но бих искал да ви кажа, че вие пак продължавате по един деликатен начин да натрапвате своето мнение. Затова, защото като ви слушам, действително вие сте отивате в другата крайност. И освен това, ще има една поговорка, една сентенция. Мъж с брада и жена с гърди не подлежат на превъзпитание. Така че не се опитвайте да налагате своето мнение. Ако нямаше комунизъм, нали, щеше да има някакъв друг строй. Вие пак ли щехте да проповядвате по същия начин, както сега в момента проповядвате и толкова много сте озлобени към този комунизъм, че не може да бъде повече? Да. Аз също съм била против крайния комунизъм, нали? И не съм била никога партиен член и каквото да е било. Но вие не можете да натрапвате своето мнение и продължавате да го натрапвате и то от една публична такава аудитория, която, нали, все пак не е красиво. И затова вие се оплаквате, и затова много хора са против вас, затова, защото вие искате да натрапвате своето мнение. Както на вас не ви е приятно вашата майка, нали, да ви прави забележка, така не е приятно и на много хора вие да ги превъзпитавате. Всякой човек има свое виждане и всякой човек може да прецени как трябва да реагира в дадената обстановка, независимо от това какви възгледи има. Така те престанете вече с този комунизъм. Ставате вече банални, банални с този комунизъм. 26 години и 24 часа и всеки ден все едно и също слушаме. Комунизъм, еди какво си. Ами за другите неща, за убийствата, за кражбите, за превъзпитанието на циганите, които и на другите, не само на циганите. Ето вчера пак е станало на магистрала Тракия една простотия, една идиотщина. Един слезал и да наби друг шофьор и жена му бременна. Какво е това? Това е комунизация ли? Не е комунизация. Това е простотия. Това е простотия до мозъка на косите си. И хората, и с този либерализъм, с криво разбран либерализъм, ето къде стигна България. Има в другите държави, има либерализъм, но той е криво, но той е разбран. Има и закони.
А тук всичко опустошиха. Нито закон, нито нищо. И крадците, и убийците им дават една присъда условна и хоп, излезат от затвора. А пък то, дето си отиде, тежко и горко. И на родители, и на семейство, и на род, и на всичко. Да. Благодаря, госпожо. Така. Ето госпожата, си защити още веднъж позицията. Аз я изслушах най-внимателно. Тя ме обвинява, нали, тя усеща вероятно в моите думи някаква ненавист, злоба. Аз пък по друг начин се самовъзприемам, че призовавам към дебат. Дайте да говорим, но аз пък, уважаема госпожо, имам пълното право да кажа какво мисля. Това е демокрацията. Всеки нека да говори каквото мисли. Мен много ме вълнува този въпрос за декомунизацията. Открил съм, че това е един най-сериозен въпрос, по който много трябва да се говори. Вие мислите другояче. Ето сега налага ни се да поспорим. Добър ден! Ало, заповядайте. Ало? Да, слушаме ви. А защо не затворите телефона? Защо не? Вие може да намалите апарата си. Като не иска да слуша, да. Да. Затворете. Да премине на друга станция. Да. А госпожата участва в дебата и си каза каквото мисли. Аз съм и благодарен за което. Да, добре. Да. Благодаря ти. Всичко добро, Ангел, не действай. Благодаря. Така, аз лично, уважаеми зрители, съм така пристрастен към свободата, към демокрацията. Обичам да разговарям с всякакви хора и по никакъв начин, нали, не мога да мразя, ето сега тази госпожа, че мисли различно от мен. Напротив, ето тя ми помага да видя пък как изглеждат моите думи от друг ъгъл. За мен това е безценна така услуга. Добър ден! Ало, добър ден. Добър ден, заповядайте. Сега искате да комуникираме, искате да спорим и да стигнем до... Със спора се стига до истината. Да. Ако успеем. Да. Нито ще опреквам госпожата, нито ще опреквам този господин. Само ще му кажа, че не е начинът това да затиснеш копчето и да отнебиш гласа. Изслушвам всеки, аз съм на този принцип. Обаче, по тази телевизия има двама-трима водещи. Вие сте един, господин Попов втория, Божанов третия и потомни. И тримата разсъждават и по различен начин. И тримата виждат и живота по различен начин. Ние ве слушаме. Както казва господина, който иска слуша, който не иска, си минава на друг канал. Но като госпожата, която иска да си каже мнението, тя по принцип обича тази телевизия, обаче не е съгласна, примерно, с дадено нещо. Съвсем нормална реакция от нейна страна. Аз, например, ще във бора с една по един достоен начин. Например, ако погледнем господин Божанов, той казва, че демокрацията за него е нищожество. Теокрацията е истината. Корено различно от това, което казва Дивия. Господин Попов също мрази комунизма и социализма, но той пък също обича демокрацията. Той пък мрази теокрацията. Той е атеист. А сега, ако вие сте на нашето место като зрител, кой ще уважите, кой ще послушате? Аз заслушам, как се казва, от едното ухо в другото. И ако реша да си взема мнение, на кое мнението да взема? На Божанов, на Гранчаров или на Попов? Пък да не говоря и на Евгений Тодоров. Всички те разсъждават и по коренно различен начин. Така че ние сме длъжни да ви слушаме, така и вие сте длъжни да ви слушате. Това е, както казвате вие, моето мнение, това казвам и аз. Това е моето мнение. Това е мнението на госпожата, това е мнението и на господина. Съвсем различни мнения, съвсем различни водещи. Разбрахте ме. По-философски се опитах да го обясня нещата. Да. Благодаря, че ме слушахте. Благодаря. Ето, вижте колко, нали, всъщност нещата са прости, а понякога ние се заплитаме и не можем. Съвсем естествено, всеки си има различно мнение. Това е нормалното. Ние имаме такова право. Нека всеки да има свободата да каже каквото мисли. Да го каже открито. Да се опита да защити. Да се опита да убеди другите, че начина по който той вижда нещата е верният. Сега, всеки изслушва най-различни мнения,
Това, разбира се, може да го обърка. Даден човек в един момент става все по-несигурен, не знае. Преди това си е мислил, преди дебатите си е мислил, че нещата стоят по този начин, след това започват, появяват се съмнения. Аз смятам, че това е благодат, това е нещо хубаво, ценно. Този човек преживява промяна и напредък. Не става дума за груба манипулация. Оня, който се опитва да манипулира, т.е. да натрапва някакви мнения, неговата кауза е предварително обречена. В условията на свобода не стават нещата с натрапване или с принуда, или чрез страх. Мина това време, сега в днешно време единственият верният начин е да се разговаря колкото се може повече, да се търсят аргументи и оня, който най-убедително се изразява, такъв човек ще почне да печели повече привърженици. Така постепенно в обществото ще настъпва промяна. Аз смятам, че няма... Това е, казал съм го и друг път. Това е хубавия, верния начин, естествения начин. Ако не разговаряме обаче, ние почваме да се тогава да натрупваме негативни емоции, започваме да се мразим. В един момент казваме, това са долни хора, врагове, те не заслужават с тях да се разговаря, те трябва да бъдат убити и така нататък. Това нещо сме го преживявали. 40-те години толкова много хора са избити, без да им дадат думата. Знаете, съдебни процеси, народен съд и прочее. Добър ден. Ало. Заповядайте. Добър ден. Да, заповядайте. Хубаво е така, демокрацията е такава система, която позволява човек да изразява свободно своите виждания, своите мнения. Ето вие си философ и това е много полезно, че вашата роля е възпитателна. Споделяте, имате ваше виждане, което е много съвременно така за нещата. Аз чух тук този гражданин, който се обади преди малко и каза за няколко различни тук възгледи идеологии, които споделят различни водещи. Значи, безспорно комунизма е една опасна идеология, която не дава свобода на човека, използва насилие и така нататък. Но бих казал, че демокрацията не е нещо по-различно. И, например, в исламска държава имаме демокрация. Самите идеолози на исламска държава, които някои от тях имаше интервюта с тях по телевизията и те не разкриха, че просто това е целта на исламска държава да наложи демокрацията. И това, което слушам и от господин Божанов, Йончо Божанов, той много натрапва демокрацията, но той сами умишлено някой път не говори за тези закони, които използват и ислямска държава и които в миналото била използвана от християнската религия като преследване на магиосници. Има един такъв закон, който се занимава с магия, трябва да бъде убит. А магия, преведено на български, означава наука. Или на времето не е имало разлика между магия и наука. Не случайно религията е преследвала учени, включително и по-модерната религия, протестанството. Аз съм гледал филми тук как научни, как например този как беше един протестантски водач, е преследвал един учен, който е открил кръвообращението и е искал да го изгори, да бъде наказан с друг, както знаем, в исламска държава, исляма е, така да се каже, дете на Библията. Те са взимствали много закони от Библията, и ги използват. За щастие християнството
се е получило от тези неща, ги е прилагало по-отдавна и така се е получило тези неща, вече не ги прилага. И в демократичните закони ги няма отменено и смъртното наказание, което го има в Библията и там се изпълнява с камъни. И така насата, каква искам да кажа в това, одобрявам вашето предаване и желая успех. Благодаря. Така, това беше последният зрител, защото времето на предаването вече е към свършека си. Изказаха се така няколко човека, виждате, има много голям смисъл да разговаряме по тия въпроси, да споделяме различни така разбирания, да спорим понякога. Разбира се, би трябвало от спокойна обстановка да разговаряме. Никога, нали, не бива да си позволяваме да обявяваме този, който не мисли като нас, за лош човек, за враг, за пропаднал и така нататък. Нека всеки да мисли според собствения си ум, но да се старае, нали, да, вместо да слага квалификации на опонента си, този е такъв, онакъв, нали, това е признак за слабост, да се опитваш да развиеш своята идея, своето разбиране по най-убедителния начин, за да спечелиш привърженици. Сега, мисля, че обаче, с това ще завърша, нещо много важно. Ние все още спорим, зло ли е или добро ли е комунизма. Вижте, уважаеми зрители, и самата история, опита на човечеството доказа, че всичко това, което комунизма е предвиждал, то е противопоказано. Тоест, не може да се съчетае с потребностите на човека, на човешката природа. И то няма как да се реализира, нали, да се осъществи. Ако се осъществи такъв един свят, нали, устроен според комунистическите принципи, това ще бъде свят на тъгата, на кошмарите, на принудата, на страха. Нали, всичко това нещо сме го видели с очите си, преживели сме го. Сега, разбира се, има хора по някакви психологически причини. Нали, те са привързани към комунизма и се дразнат, когато някой като мен, нали, досаден човек, най-настойчиво призовава: дайте да осмислим, да открием истината за комунизма. И повече хора, благодарение на тези разговори, да осъзнаят колко е порочен комунизма, колко вреди ни е нанесъл, колко сме изстрадали този комунизъм и че е абсолютна глупост в днешно време да продължаваме да живеем по комунистически начин. Тоест този манталитет, тези догми, нали, това пренебрежение към личност, това неуважение на свободата на другия, на правото му да решава сам. Всичкото това да си продължава да си действа у нас. И ние уж се смятаме за демократично общество, а всъщност фактически сме едно все още, ако не изцяло комунистическо, то посткомунистическо общество. Общество, в което нещата се регулират пак по оня същия комунистически начин. Разбира се, трябва да по естествен начин да се получи промяната. Естественият начин е този, човечно да разговаряме, да се изслушваме, да дебатираме и да, заедно с общи усилия да търсим истината. Нека всеки да си казва свободно това, което мисли. Аз смятам, че от това никой няма да загуби, напротив, всички ще спечелим. И така постепенно ще откриваме недостатъците, недъзите на това, което толкова ни пречи и ни дърпа назад. Ние вече имаме всички условия да се радваме на един заслужен просперитет. Но най-главният ни дефект е това, че не е настъпила промяна в съзнанието от тук в отношенията и ние си пропиляваме и проиграваме шансовете, които съвременността ни дава. За да не съжаляваме горчиво, трябва да правим всичко това, което зависи от нас, за да настъпи тази толкова потребна ни, жадувана промяна. До нови срещи, уважаеми зрители, бъдете здрави!